Това е един много особен за мен домат, казва се Gardener's Delight. И за него винаги пишат, че ако смятате, че дядовските домати вече няма такива и няма да видите техния вкус, лъжете се. Ето го този е. Та ще видим какъв е. Но ето го той, например, има колтуци навсякъде. Ето тук, надолу, нагоре, навсякъде. Ето това не му трябва, това листо дефинитивно. Така, а тук отгоре има стъбло и колтук. Мога да ги пусна и двата, мога да го затапя, да му срежа стъблото, а мога да махна и колтука и да го бучна някъде. Къде ще го бучна? Ето тук. Тук съм бучвал вече колтуци и не ставало, ама ще видим какво ще стане с това. Къж бе.